Обаче другите два резултата, 1 на 7. 1 на 7 се случи, не знам колко седмици след като успяха след този матч. Да, малко по-късно. Мисля, че ако се лъжа, 3-4 седмици. Просто един матч, в който всичко на Левски, те имаха изключителен отбор, изключителни футболисти, но абсолютно всичко се получаваше на Левски този матч. И наистина беше един много срамен матч и аз мога да кажа, че след това доста време не излизах от вкъщи. От къщи на тренировка, на Панчерево и вкъщи, това ми беше живота. Не си казал, живота продължава. Доста сериозно. Не знам, може би половин година не съм излизал. Беше наистина много срамен матч и мен лично много ме болеше и беше изключително така, изключително неприятно чувство. Колата ти оцеля ли на паркинга? Не, не. Тъпо ми бяха докарали. Една малка количка имах бяла. Нищо както и да е. Заслужихме си го, даже заслужихме си един пердак да ни фърват. Най-малкото, което. Да. Останал до разпнего за толкова кратко време. Тогава усетихме тия думи какво означават библейски. Да, да, да. Така, има един друг резултат. Тук в него, в този матч ти обаче беше с друг екип. 8 на 0. Да, това е матч, който успяхме да победим в Ловеч с Литък, с ЦСКА. Ето, това е един много добър отбор на ЦСКА, бих казал. Играха тогава и Стилян Петров, и Мартин Петров, мои футболисти, да. И Милен Петров. Бяха много добър отбор, но този матч също го причислявам към... Има матчове, които като играеш без изобщо да се напъваш, нещата се случват. Ние тогава всички вкарахме гол. Аз вкарах първия гол. Да, доколкото се сещам, доколкото имам спомен от мача, до 22-та минута, когато падна първия гол, аз го вкарах от корнер. Матчът беше равностоен. ЦСКА имаха една-две ситуации. Ние също имахме една-две ситуации. Но беше абсолютно, абсолютно равностоен матч. Да, да. И след това, наистина, много ни се получиха нещата. След първия гол, не знам кой не вкара гол този матч. Само Албан Бушин не успя да вкара гол, а второто по време искаше да вкара гол. И изобщо не виждаше в комбинация, а можеше да, на резултата да набъмни още повече, защото резултата на половината на полувремето беше 5 на 0. Има такива матчове, в които без да знаеш как се случва, това е едно, как да го кажа, енергийно поле или духовно поле, което се случва. Имаше изключителна химия в нашия отбор тогава. И се случват нещата без изобщо да ги мислиш, без да влагаш кой знае какво усилие. Просто божа работа. Какво ще кажеш на хората, които до ден днешен, по-скоро фенове на ЦСКА, които се съмняват, че този матч е игран по правилата на ферплея? А не, това е абсурдно. Чак 8. Как ще загубиш 8 на 0? Как ти ще си футболист на ЦСКА и ще загубиш 8 на 0? Това е... Не знам. Не мога да намеря подходящи думи да се израза. Както самия ти каза, има такива мачове. Просто има такива мачове в историята. Бразилия много загуби примери. На Маракана от Германия. Много примери могат да се дадат за такива мачове. Добре, нека да приключим темата с ЦСКА. В момента има два клуба с това име. Ти за кратко бе час и от другия. Нормално ли е всичко това? Изобщо, какво говори това за българския футбол? Не. Това е изключително неприятно за ЦСКА. Трябва да има един ЦСКА, силен, обединен ЦСКА. Разединението, в която и да сфера е, води до деструктивност. Надявам се, скоро време да има един силен ЦСКА, обединен. А възможно ли е това да се случи? От вас не мога да дам отговор на този въпрос. Само се надявам да се случи. Защото е жалко просто. Може би и за футбола. Какъв европейски колос, близкото минало. Има си ръководители, които трябва да ми мислят тези неща.